първа към изборната секция в училище Брата Миладинови, тази сутрин се отправи кандидатът на ГЕРБ Диана Иванова. За какво гласува тя? За демократичното бъдеще на Рус. С семейството си и с колегите си ще бъдем заедно, ще следим резултатите и ще очакваме наистина русенци да проявят своето демократично мислене. Аз дълбоко вярвам в това. Очаквам по-голяма подкрепа и очаквам и активността да се повиши. Кое ще бъде първото нещо, което ще направите, ако бъдете избрана за кмет? Да преразгледам всички текущи проекти, които в момента търпят промени, търпят преразглеждане, за да може през зимния сезон да продължи тяхното правилно изпълнение и най-вече програмата за зимния сезон, защото Русе трябва много бързо да тръгне да работи на едни нови обороти, с една нова организация и с всичко, което ще улесни живота на гражданите и на работещите в този град, които знаем, че са преобладаващи. По-късно в училище Възраждане пристигна и Пенчо Милков, за да даде своя глас. За какво гласува той? Гласувах за това русенци единно, всички русенци, които обичат Русе, да започнем нов период в развитието на града ни. Не на страха, на разделението, на отчаянието. Така че за това гласувах, за едно ново начало. Надявам се на по-голяма активност от гражданите, без значение за кого ще гласуват, защото не е нормално, дори е много притеснително кмета на такъв град да бъде избран с ниска избирателна активност. Нашите съграждани трябва да гласуват и това е надеждата ми. Нашата изборна кампания беше много светла, усмихната, обърната към бъдещето. Говорихме на хората за екипа, който е от съветници, за кандидата за кмет и за нещата, които ще направим в бъдеще. Надявам се това да ни донесе успех. Благодаря ви. Как ще се развие битката за кметския стол, ще стане ясно след 20 часа.